Къде е Никол? В днешното видео ще си говорим за най-нашумялата тема декември месец, а именно идеите за подаръци. В това видео ще имаме 3 категории: мъж, жена и дете, като ще ви дам по 3 идеи за всеки един от тях, какво можете да им подарите за Коледа. Както и бих се радвала, ако оставите вашите предложения за подаръци, вие какво взехте на близките си, отдолу в коментарите, нека да си бъдем полезни за тези, които все още се чудят. А сега нека да преминем и към същността. За мъже ще бъде първата категория. За мъже на първо място бих сложила хубав, качествен портфейл. Това е едно от нещата, които аз взех на моя мъж тази година. Според мен не може да сбъркаш с качествен портфейл. Това е нещо, което всеки мъж използва. Ако е естествена кожа, още по-добре. Особено сега покрай черния петък имаше много хубави оферти, но винаги знаем, че след черния петък следват коледните намаления, тъй че можете да намерите нещо много хубаво. Аз тук ще ви оставя едно примерно предложение за сайт, от който можете да отидете и да погледнете, и те предлагат доста портмонета. Номер 2 е вече за мъжете, които са фенове и обожават автомобилите си. Това са, може би, 2 предложения в едно, защото така ми хрумна, но може да подарите на такъв мъж модел на неговата кола, само че умален. Мисля, че много би се харесало. Аз много се чудих дали на Иван да не взема такова нещо за Коледа. В крайна сметка избрах друго, но иначе това е много добър вариант, ако се чудите какво да подарите. Към това предложение ще сложа още едно нещо, което отново е за автомобилите, и това е диагностика. Ще приложа ето тук снимка. Такава диагностика също беше в плана ми с подаръци. Тази година оказа се всъщност, че мъжа ми има, за това не съм взела, но ми се струва много добра идея за подарък. Също така е сравнително бюджетен вариант, в зависимост от диагностиката, която ще купите, разбира се. И номер 3 е всякакъв вид инструменти в куфарче. Според мен тези мъничките куфарчета с инструменти са нещото, което всеки мъж би трябвало да има, и ако мъжа ви е от хората, и не само мъжа ви, баща ви, братовчет ви, дядо ви, няма значение, е от хората, които си падат по такива неща, си падат по инструменти, според мен това би ги зарадвало, защото кой мъж не иска да си има малко инструменти, събрали за най-важните цели на едно място, така че да му е лесно да се ги разнася, дали в колата, дали вкъщи, дали в гаража, дали в комшията, няма значение. Така, да преминем към жени. Моите 3 предложения за жени започват на първо място с ваучер за някоя процедура. Според мен това е много добър подарък, особено за майки, баби, защото това са хора, които не си дават почивка толкова често, и един ваучер за процедура би било нещото, което ще ги накара да се откъснат от рутината си и да отидат да си починат поне малко. Тъй, че съм много за 2 ръце и 2 крака, съм много за всякакви ваучери. Номер 2, според мен би трябвало да сложим всякакви комплекти за ароматерапия и ароматни свещи. В Инстаграм има страшно много странички с хендмейд неща. Има много жени, които произвеждат и правят страшно красиви свещи. И ние, жените, обожаваме в къщите ни да е декорирано и да е красиво, и да има свещ запалена. И дори да не е запалена, защото някои са толкова красиви, че ти е жал да ги запалиш. Но да, ароматните свещи, според мен, и комплектите за ароматерапия, ако знаете, примерно, че жената в къщи има вана, са прекрасен подарък. И на трето място бих сложила, ако е много близък човек, когато много познавате и знаете какъв е вкуса му, бих сложила всякакви подаръчни комплекти, тип грим, нещо, което знаете през годината, че ви е казало, че иска да изпробва този човек, или тип парфюм, нещо такова. Това е много клиширан подарък, но реално жените в повечето случаи се радват на нова козметика, тъй че винаги ми се струва добър подарък и нещо, с което не можеш да сбъркаш. Примерно комплект с четки за грим е чудесно нещо, което можете да подарите на една, примерно 25 годишна жена, да кажем, или на 20 годишно момиче, или на тинейджърка. За по-възрастна жена бих заложила вече на ароматните свещи. Според мен там повече би отивало, макар че има много по-възрастни жени, които
примерно на 40 години, които също обичат да се грибят и за тях също би било добър подарък. И третата ни категория са деца. За децата тук имам много предложения, но ще кажа моите топ 3. На първо място слагам конструктор с едри части. Наскоро направих такова видео и в TikTok, където също препоръчах конструктора. Просто това е нещото, с което моето дете се заиграва зверски много и заради това го предлагам на всички, които искат. Виждала съм и други деца, които се заиграват с конструктори, затова конструктора винаги го слагам на първо място. На номер 2 ще сложа нещо, което ще ви се стори малко странно, но аз съм го взела за момиченцето ни, въпреки че много хора биха казали, че е момчешка играчка и това е писта за колички. Тъй като не съм сигурна дали ще намеря снимка на въпросната писта, ще ви я покажа. Аз я имам, ето тук до мене, ето това е пистата за колички, върви с колички, пускат се от тук, излизат от тук и да ви кажа честно, на дъщеря ми са много интересни. Овладява координацията по този начин, защото се научава, че трябва да бъде поставена точно тук, за да може да излезе и е доста, според мен, добър подарък за някое детенце на нейната възраст. Никола е на година и 7 месеца. И на трето място вече това е, може би, най-скъпия подарък от трите. Слагам 3 опции и това е дървена детска кухня, пиклер или кула. Това е малко по-скъп вариант на подарък, но е доста образователен и трите. Детската кухня е по-скоро учи децата на това, което ние правим, защото те в тази възраст страшно много обичат да имитират. Подходяща е, мисля, че и за по-големи дечица, 2, 3, 4 годинки даже. Те, че никакъв проблем. Пиклера, според мен, ние също обмисляме да вземем. Пиклер, според мен, е добра идея, защото координацията отново на детето, катеренето, много по-занимателно, много повече енергия хаби и стига да имате пространство вкъщи, защото малко или много си е по-обемно, е страхотен подарък. И номер 3 е кулата. Ние имаме, ще ви я изобразя ето тук, кулата, която имаме, вие сте я виждали в влоговете. Отново чудесен подарък е според мен, защото помага на детенцето, помага и на родителя. Много по-лесно е да сложите кулата в кухнята или като вие готвите детенцето да ви наблюдава или да му дадете да ви помага с нещо. Децата обичат да бъдат въвлечени в дейността на родителите си, тъй че 100% ще им хареса. Това бяха моите предложения за коледни подаръци. Можете да оставите вашите отдолу в коментарите, да харесате това видео и да се абонирате за още такива видеа. До утре!